невероятните усилия, които полагаха да бъдем върнати тук и също така за това, че устояха. Благодаря ви за подкрепата. Това е всичко, което ни държеше през тези 14 месеца там. Значи, развълнуван съм малко, но ще ми простите. Искам да благодаря също на българското управление, което без да преувеличавам през всички тези 14 месеца